вечер, добър вечер! Здравейте, здравейте! Как сте? Болще мери, здрасти на всички! Така. Айде да видим какво ще стане. Пожелавам ти 5022 евра горница. Ми горе-долу около 8500 беше преди да почна да правя хънта. Колчо, мерси. Тодоров, мерси на тебе. Дано имаме късмет. Оп. Почваме добре. Късметчето. Амин. Значи първо започнах, като хванах... какво хванах? Секунда само. На леприкона ми даде 4 седмици. После на 20 супер хот играх и там... Без всичко какво влезнах там ме вдигна. Няма нещо да кажеш вау, нали така огромна печалба, но където влезах там ме дигаше. На Hacksaw Xmas дроп ми даде в обикновения бонус. Тя ми писа 2000 и кусор евро. Бе, много неща. Спомням си, за съжаление, какво ми каза за бързото вдигане. Какво стана тука, бе? Браво, бе, тая Мадоната, гледайте какво прави. Започваме обещаващо. Стане като цяло. 7. Мяткай се, маняк. Абе, тия дни нещо изпуснах. Какво стана с това? Стоян Колев нещо чета, че... Ой, дай бе! О-хо-хо! Си! Браво, бе! Как ще взимаме 10-те, бе? 6-те само, бе! Парите да се дадат! Уу! Видех. Ма тя не спира. Давай. Върти. Хънта е готов. А сме едва на третия бонус. Браво, бе. Еба си майката. Чакай, още малко ти остава. Не мога да повярвам. Как ги изсипа? Това ако беше сложил отзаде, ако ги беше затворила цялата фигура, беше Макс май. Даже не. Така. Гледахте преди колко? 3-4 години? Може би повече от 4 години, да ти кажа честно. Поне 5. Ей, браво, бе! Изби се. Тук няма какво да стане. Ще си ги вземе, наши са. Така. Джоел Ръш. Fruit Party from AliExpress е тази игра. Призане, кога ще се връща Петров? Това не знам дали ще мога да ти отговори Призана като цяло. Браво, бе! Лилавите? Добре. Червени? Абе, днес какво става, бе? Само не им казвай колко даде да я докараш от Америка до България. Не е заказване. Е толкова, само че в долари. Колкото е баланса в момента, само че в долари.
тук. Червените, няма да ги фанеш. Добре. Добре, някой от вас, ако отиде в чужбина с кучето си, би ли го оставил там, независимо колко пари ще му излезне? Аз лично не бих, както е видимо. Добре. 721. Следващ. Дето, тук то го фанахме на по-дебело, обаче обикновения. На мен Мопс и Булдог са ми любимите. Те са много сходни като цяло. Те много си приличат самите кучета. Ей! Дай! Дай я отзаде! Болще по принцип всяко едно куче може да е умно. Стига, това зависи от стопаня на как ще го обучи. Това лично е моето мнение. Просто някои породи подлежат повече на дресировка. Джак Ръсел и Дакел. Много са щури Джак Ръселите. Мен много ме кефат. А за нормален бонус тя си плати перфектно, бе. Повече от перфектно. 580. 583. Ей! Ой! Само не знам как имам два профила в тубата. Не мога. С два различни имейла най-вероятно си ги направил. Мисля, ти може да си направиш и 20 профила. Различни имейли са. Този скрипт е ясен. С около 5. Какво става, бе? Днеска всичко плаща, бе. 360. То даже го купих. Ле бандит. Сам не се живее, вярно е. Не с пари, с хора се живее този живот. Нямаш ли хора до себе си, както в къщи, така и в работата? След кънта ще играеш, ще потупкаме още със сигурност, ще сложим някаква граница. И ще потупкаме още малко и това ще е. Между другото, тук не е лош екрана за този залог. Трябва да си даде задължителната дъга, така че да видим. Не може без дъга да ни остави. Ето я. Добре, имаме един колектор. Това са си пари. Това са си пари. Браво. 763. Феникс Дабъл Рилс. Лека, лека. Sky is the limit. Стефито на това фана 5 върсеса. Главно плотчетата. Плотчета играх преди хънта. Нещо, което не бех правил от сума ти време.
Добре, 7. Дай 7. Добре. Браво, бе. За бейс бонус направо си е супер та печалба. 5, 8, 3. Бре, Вичо, какво правиш, бе? Екс-гърлфренд, че ви... Чакай, че тук нещо се случва. Чакай малко, стой, стой! Яйца! Браво, бе! Дай яйцата! Патетата! Ще ги вземе! Ау, не мога. Чат, не.